Европейската комисия изрази дълбокото си притеснение от промените в полската съдебна система. Въпреки че полският президент Анджей Дуда блокира два от законопроектите, отнасящи се до Върховния съд, той утвърди спорните разпоредби за обикновените съдилища. Заместник-председателят на комисията Франс Тимерманс призова Варшава да отстрани проблема възможно най-скоро. Some things have changed in Poland and some things have not. We extended our hand to the Polish authorities for a dialogue aimed at redressing the situation and urged the Polish authorities. Някои неща се промениха в Полша през последната седмица, други не. Протегнахме ръка на полските власти с призив за диалог, но това не се случи. Президентът Дуда реши да наложи вето на два закона. Фактът, че други два бяха подписани, означава, че трябва да изразим притесненията си в препоръка за върховенството на закона. Комисията препоръчва на Полша до месец да изясни въпросите, свързани с върховенството на закона. Така Брюксел допълни други свои препоръки от последната година, свързани с системни заплахи за върховенството на закона и легитимността на Конституционния съд в Полша. Тимерманс заяви, че комисията не би се поколебала да задейства процедурата по член 7 от Лисабонския договор, а именно лишаване на страна от правото и на глас в съвета заради неспазването на предписанията. Препоръката на Европейската комисия към полските власти е да не допускат никакви действия, които биха довели до уволняване или принудително пенсиониране на съдии от Върховния съд. Ако се случи нещо подобно, Европейската комисия е готова незабавно да задейства процедурата по член 7. Тимерманс допълни, че ръката на комисията остава протегната към полските власти с надеждата за конструктивен диалог, като Брюксел ще продължи зорко да следи хода на съдебната реформа.